Здравейте! Днес ще бъдем на традиционни на нашия канал. Ще приготвим една рецепта, която се нарича суши торта Филаделфия. Всички, които харесват суши и са почитатели на традицията, най-вероятно ще ни оплюят. Но тази рецепта ми се видя изключително интересна и забавна и смятам, че за някоя тържествена вечеря тя може да бъде една прекрасна украса за вашата маса. Това, което ще направим е, освен че ще я приготвим и ще опитаме накрая и ще ви кажем какъв е всъщност вкуса и заслужава ли си да го правите у вас. Започваме! За да приготвим тази рецепта, ще са ни необходими малко пресни краставички, 2 плода авокадо, лимон за тях, ще ни трябват кори нори, ще ни трябва Филаделфия, малко сусам, също така ще ни трябва, разбира се, риба, която в нашия случай е приготвена предварително с сол и захар. Ще ни е необходим ориз, ще ни трябва малко сусамово олио и също така оцет. Първо трябва да вкусим ориза. Аз използвах ориз за суши, 200 грама, който сварих в оризоварка. Той е готов. И сега трябва да го вкуся. За целта го прехвърлям в една купа и ще го вкуся с... При мен е напълно готов оцета, направена е специално за суши. Аз използвам готова подправка за ориз за суши. Тя има вътре сол, оризов оцет и захар. Понеже съм свикнала, правя това на око. Вие можете да прочетете под това видео какво количество точно съм сложила. Това е специален ориз, който всъщност е лепкав, но въпреки че е лепкав, зърната се отделят едно от друго. Ако се притеснявате дали ще ви хареса като вкус, можете да пробвате и да видите дали е достатъчно. При мен това количество напълно го вкусява. Оставяме го на страна, за да може да поистине. Следващата стъпка е да нарежем продуктите. Първо ще нарежем краставичките. Можете да използвате ренде, а можете да направите и ето така. Трябва да ги сложите както с кората, затова ги измиете добре, за да бъдат хрупкави. Трябва да станат на приблизително ето такива пръчици. Можете да ги нарежете, разбира се, и в друга форма, например на купчета. Ако така ще ви хареса повече. Те ще бъдат вътре в тортата. Следващата стъпка е да нарежем рибата. Приблизително това количество ще е достатъчно. Нея ще нарежем на малки квадратчета. Тъй като искам рибата да се усеща, аз няма да я ситня много. Ще се старая да има така хубави парченца, за да може да е по-вкусно. Рибата е леко солена, на краставиците не слагаме сол, защото ако ви сложа сол, те ще плувнат в вода, затова те ще бъдат неутрални по вкус. Следващото нещо, което ще трябва да нарежем, са корите нори. Аз използвам този снакс, който се продава в корейските магазини, поне в София го има. Но може да използвате и просто 2 кори нори от стандартен пакет кори нори за суши. За да ги нарежа, ще използвам ножица. Тези кори са овкусени. С тях ще отцветим един от оризите. Следващата стъпка е да намачкаме добре сиренето Филаделфия. За да стане по-вкусно, аз малко ще го подправя. Ще му сложа една супена лъжица от майонеза. Ще сложа малко допълнително сол. И ще сложа няколко капки лимон. Тази торта не е нито торта, нито е суши. Може да се каже, че е просто салата с риба и азиатски вкус. Смесваме част от ориза с корите нори. Искам всички компоненти да са предварително готови, за да не се налага да прекъсвам, когато започна да редя самата торта. И последната стъпка е да нарежем авокадо. Режеме го последно, знаете, то потъмнява, затова го приготвяме най-накрая. Ще го нарежем на купчета и ще го залеяме с малко сок от лимон. Авокадото може да се извади просто с лъжица. Тази презрялата част може да я махнете. Така че няма нищо. Вкусът е не лош. По принцип за тази рецепта, сега като гледам
какво е моето авокадо, е по-добре да потърсите плод, който е по-твърд. Не е толкова добре озрял. В моят случай направо е презрял. Защото със сигурност, така си мисля, ще стои добре в тортата. Слагаме го отделно. Изтискаме сок от половин лимон. Цедя лимона през ръката си, за да не падат семки вътре. Добавя малко сол и разбърквам. Всички компоненти са готови и ние започваме да сглобяваме нашата торта. Аз ще използвам торта, която е с диаметър 18 см и е с падащ от лепещ се борд. Първоначално ще я намажем с сусамово олио. Трябва да намажем много добре борда. Вземам шпатула, която я намокрих предварително и слагам първият ред ориз. Количеството на ориза в момента го преценявам по-скоро на око. Опитвам се да го сравня, без да го мачкам прекалено много. Но все пак, тъй като това ще ми е основата, искам да е по-стабилна. Върху нея слагаме сиренето Филаделфия. И размазваме навсякъде. Следващия пласт е от краставичките. Тук със сигурност има елемент на преценяване колко е необходимо. След това слагаме риба. Аз ще сложа малко повече от половината количество, което нарязах. Следващия пласт е от ориза с кори нори. Той трябва да е малко по-тънък от първият. След него мажем отново с сиренето Филаделфия. И слагаме авокадото. Ще да е по-добре, ако моето авокадо беше не толкова презряло, но пък със сигурност ще бъде вкусно. Накрая поръсваме с още сьомга. Последното, с което завършваме, е сусамово семе. В суши Филаделфия със сигурност няма сусамово семе, поне не и в оригиналната рецепта, но това, което правим днес, както знаете, е експеримент. Така че ето, готови сме. Сега това отива в хладилника за около 1 час и след това ще го отворим и ще видим какво ще излезе. Тортата изглежда красива и борда успяхме да го извадим, успяхме и да я срежем. Честно казано, не си представям как може да потопя това в соев сос, защото, разбира се, леко се разпада. Но много е вкусно. Вкусът е невероятен. Въобще даже не му трябва никакъв соев сос, честно да ви кажа. Може би просто съвсем малко трябваше да полея соев сос отгоре или да използвам някакъв по-специален оцет. Всъщност е ужасно вкусно. Изглежда добре. Надявам се, че и вие ще опитате да направите това чудо на суши тортите. Благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане!